Единият е по-умен, другите са зубари. Ето, вдигнаха го тук, сигурно това е отличника. Според мен отличниците не са дошли тук в Слънчев бряг, да вече в Лазур. Добре, много се радвам, че сте заедно, защото съм сложили този пилот, не мога да си обясня, дано да не ме изкуши прекалено много и по някое време. Мангава, Betuke kamerava, mogongi tuke. Аде, какво беше? Моgongi tuke. Никой не знае какво пее в този живот, аз. Не си, нали? Не съм ми притеснила нещо, нали? Туке ме къде?